Ще си позволя няколко съвета към хората, които са си купили скоро имот в Северозападна България. Ако къщата ви е все още там, а не сте били един месец, това е една добра стъпка, първа стъпка. Ако сте успели да влезете в двора си, това е втора стъпка и повод за гордост. И е добре да имате бензин, мощна косачка тример, защото положението е нещо такова. А пък ако сте решили да се занимавате и с някакво земеделие, да знаете, че пролетта, ако пропуснете цял месец, лихите ви ще се превърнат в такова.